Здравейте, аз съм Васил Стоянов от Beta Trader и в днешния видео урок ще разгледаме 5 съвета как да бъдем по-успешни трейдери. Първия съвет е мислете различно. Подобна ситуация имахме, ако си спомняте, при Brexit, когато всички очакваха, че няма да има изненади, че британците ще гласуват с оставане, който успя да разгадае правилно нагласите на избирателите, успя да направи хубави печалби. В такива случаи, когато мислиме различно и когато може да докажем, че другите грешат, наистина се получават доста добри печалби. Съвет номер 2. Съмнявайте се в всичко. Какво имам предвид? Имам предвид, че ако имате идея за някаква търговия, погледнете и другата гледна точка. Ако имате идея за къса позиция, погледнете и другата гледна точка. Какво би станало и кой би купувал тези нива, защо би купувал и защо цената би продължила в обратна посока. Така ще може да претеглите плюсовете и минусите на вашата позиция, ако има проблеми, по-сериозни проблеми, да ги осъзнаете по-рано. Не спирайте да се учите, е третия съвет. Защо? Защото пазара продължава да се развива. Винаги се измислят нови стратегии, навлизат нови технологични промени, например с ръста на автоматизираната система на така наречените математически модели при търговията. Така че пазара постоянно се променя, вие трябва да сте в крак с него, затова не спирайте да се учите. Съвет номер 4. Когато се учите, подлагайте всичко на съмнение. Каквото прочетете, първо го тествайте, проверете дали наистина е така и наистина работи и след това го направите част от арсенала си, от умения. Последен съвет, за да сме по-добри трейдери, релаксирайте. Знаеме, че трейдинга е доста напрегната дейност, доста напрегната професия, човек бързо се уморява. За това много е важно, може би най-важното от 5-те точки, релаксирайте. Когато пазара почива, почивайте и вие, правете нещо, което да ви откъсне от пазара за по-дълъг период от време през уикенда, за да може да възстановите сили, да си почините, да релаксирате и като започне новата седмица да търгувате по-добре. Това бяха моите 5 съвета как да сме по-добри трейдери. Надявам се да са ви полезни и са ви харесали.